В нейрографиката съществува базов алгоритъм. Това е онази последователност, чрез която ние постепенно натрупваме енергиен ресурс. Към този базов алгоритъм добавяме различни контексти. Алгоритъм на комуникацията, алгоритъм за постигане на цел, алгоритъм на времевата линия и още много други. Така ние насочваме и вливаме енергия в различните контексти на човешкото битие. Нужна ли ни е цел за постигане на резултат? Разбира се. Но е важно да правим разлика между философията на постигането, философията на целта и философията на резултата. Именно тази философия имаме желание да споделяме и да обединяваме в една цялостна система на възприятие, която наричаме нейрографика. Искаме ли да изграждаме бъдещето си? Без съмнение. Бъдещето по своята същност е неопределено и съвсем не ни се иска то да бъде оформено вместо нас от други хора, които и да са те. Иска ни се сами да изграждаме своето бъдеще, изхождайки от собствените си представи, ценности и избори. Иска ни се да изграждаме и своята комуникация, общуването с най-близките ни хора, а не с някой друг. Не по наложени стандарти, а според своя творчески замисъл и чрез живото истинско взаимодействие с човека до нас. Нейрографика е напълно практичен метод, който ни позволява просто да живеем така, както искаме. В крайна сметка именно за това живеем, да въплъщаваме желанията си в реалността. От тези въплъщения постепенно се изгражда своеобразен храм на самия себе си, сътворен от нашите ценности, храм на всичко най-добро в живота, което всеки от нас носи в себе си. Нещо уникално и удивително като ковчеже с скъпоценни камъни. За това говорим. Това е нейрографиката, приятели.